Има няколко различни начина, с които да влезете във вашата електронна поща. Най-лесният е чрез нашият webmail клиент на адрес http://oxy.email. Въведете потребителско име и парола в съответните полета. И натиснете вход, за да влезете в електронната си поща. Можете да свържете пощата си с други мейл клиенти, като Microsoft Outlook или Mozilla Thunderbird, или да я преглеждате на друго устройство, като смартфони и таблети. В това видео ще видите как да настроите Mozilla Thunderbird стъпка по стъпка. Натиснете Tools, след това Account Settings. От падащото меню Account Action натиснете тук. В новия прозорец въведете име, електронна поща и парола, както сте ги създали в Oxy. Изберете дали да използвате IMAP или POP3 връзка. В това видео ще използваме IMAP, за да настроим пощата. Можете да натиснете тук и имейлът ви вече ще е свързан. Но за да видим настройките, ще минем през Manual Config. Името на входящия сървър трябва да е във формат imap.yourdomain.com с порт по подразбиране 143. За изходящ сървър използвайте smtp.yourdomain.com и оставете порта по подразбиране 25. Накрая натиснете тук. Вече трябва да виждате имейла си в менюто Account Settings. Забавлявайте се, докато създавате!